Състезателите на Старозагорския клуб Добри Костин, Мариан Михалев и Анита Макулова ще участват индивидуално и на синхрон. По традиция Михалев ще има за партньор Ивелин Юрданов от Ямбо, а Анита Макулова Десислава Манолова от Русе. Старши тренер на националния тим е Старозагорката Мариана Макулова. Мариан Михалев и Анита Макулова за първи път ще изпробват на състезание новите си съчетания – които са осложнени, и двамата подготвят съчетания, които да отговарят по-сложно за участие при мъжете и жените.